Здравейте и добре дошли в нещо видео, в което ще ви разкажа моята история и личен опит с тревожно разстройство, паническо разстройство, панически атаки, депресия и други такива психически състояния. От много давна искам да направя това видео и никога не съм си мислила, че ще е толкова спонтанно, колкото в момента. Искаше ми се да напиша някакъв сценарий, да направя видеото колкото може по-полезно и по-информативно. Но като замисля, аз не съм психолог, психиатър, лекар и специалист под каквато и да е форма. Нещо, с което мога да съм ви полезна е само чрез моя опит и неща, които съм открила да бъдат полезни за мен. Но с това видео не мога да излекувам или да помогна на някой напълно, защото от сега ви казвам, изисква се работа за напълно и качествено оздравяване и излекуване от каквото и да било тези състояния, за които ще говоря. Само вие може да си помогнете едно видео, едно лекарство, една книга, една мантра или един полезен навик не могат да ви изкарат от такова състояние, особено ако е по-задълбочено. Но за това ще си говорим малко по-подробно след малко. Сега първо накратко ще ви разкажа за моят опит. За моите изживявания, преживявания с психически състояния, не искам това видео да е някакво супер сериозно, защото не мисля, че трябва да се срамуваме да говорим за психически разстройства, като депресията или разстройство като тревожно разстройство, обсесивно-компулсивно разстройство. Просто тези неща са нормални, естествени и са като всяка друга физическа болест. Това, че един човек не ходи с превързана ръка или превързан врат, т.е. че не е видимо състоянието и болката, която човек изпитва, не означава, че той не страда и че неговото състояние или заболяване не трябва да му се обръща внимание, не трябва да говори за него и е нещо срамно. Все още много се дразна и мои близки до мен хора пренабрегват психическите състояния, техни, лични и моето са пренабрегвали и защото е нещо, което не могат да видят, значи не съществува. Не, не е така. Имайте го това в предвид, когато става въпрос за вашето психическо здраве, говорете свободно, споделите, търсете помощ, защото е здраве. Това, че не става въпрос за физическото ви тяло, не значи, че не страдате, че не може да има последствия. И го казваме за тези от вас, които познават хора, които преминават през някакъв такъв тежък период. Не ги омаловажавайте. Не пренебрегвайте и уважавайте техните симптоми, оплаквания, изслушвайте ги и гледайте да сте им полезни както можете. И когато те ви казват, че не се чувстват добре, но си мислете, че се лигават или си измислят и са просто депресирани. О, имам толкова много неща в главата ми, ще се опитам да съкрепя. Моята история може малко повече да разберете за нея, като кликнете на някои от линковете отдолу в описанието и изгледате едно видео, което се казва най-откровеното ми видео до сега. Отговарям на въпроси и отговори и там разказвам малко повече за моето паническо разстройство. Сега съвсем накратко. То започна, когато бях на 13 години, след една употреба на марихуана. Поредната употреба на марихуана всъщност. Първите няколко пъти не ме хваща с много така наркотика, но при едно, трето, четвърто, пето там не помня вече пушене. Получих паническа атака, просто чувствах се, все едно сънувам. Точно се едно съм в сън и се опитвам да се събуда. Взех една приятелка на страна и казах, моля те, помогни ми. Имам чувство, че сънувам, много съм зле, сърцето ми почна да бие супер бързо, да се потъп. Просто все едно излизах извън тялото си, седно се гледах отстрани, беше изключително странно чувство. Тя просто започна да ми се смее, да ми се подиграва, всички тогава ме сочиха с пръст и ми се смееха. И аз само помня как си гледах часовника и една минута минаваше като 100 часа и аз постоянно бях в една постоянна паническа атака. Но е научно доказано, че марихуаната може да отключи такива състояния, дори от еднократна употреба, затова я наричам и наркотик, затова и съм против нея. Да, тя може да е лечебна, ако се употребява в така препоръчителни дози и се внимава с нея. Но просто, ох, ето сега не искам да изказвам мнение за марихуаната, защото има много хора, които, нали, смятат употребата за нещо нормално, разтоварващо. Не ви съди хора, просто аз имам такова мнение за марихуаната поради моя негативен опит с нея. От тогава не съм докосвала марихуана и всякакви наркотици. Доста дълго време пушех цигари, преди около година и половина ги спрях окончателно, но и тях смятам за наркотик, който със сигурност не помагаше на състоянието ми, тъй като отслабваше така нервната ми система. С това и тук съвет номер едно е, ако имате тревожно състояние, панически атаки или страдате от депресия, ако сте пристрастени към цигари, алкохол, марихуана или друг вид наркотици, това е първо нещо, което трябва да се опитате да елиминирате или поне да сведете до минимум в процеса на лечението, защото не искате да разчитате на нещо, че ви помага или облегчава симптомите ви, то всъщност може да е една от причините за появата им или усилването им. Тези неща не помагат и няма да ви излекуват, повярвайте ми. Както и да е, тогава бях тинейджърка, на никой не казах, криех. Когато заминах на лятно училище в Англия, получих отново една такава паническа атака. Не може да опиша какво се случва с мен, затова повтарих, че все едно пуша трева. Тогава помня, че всички ме обвиниха, че съм наркоманка и на това лятно училище бях изолирана от групата българи. И бях като някаква черна овца, лудата наркоманка, която получава някакви, не знам, пристъпи на абстиненция. Всъщност просто беше паническа атака, аз не знаех как да опиша и тогава не спях много вечери подред.
треперех, потяха ми се ръцете, просто се едно сънувах, не мога да заспа. Била съм с нон-стоп фокус, точно сега ли? Била съм просто нон-стоп с повишено кръвно и опънати нерви. Никой тогава не ме приемаше на сериозно, дори майка ми. Тогава не знам колко информация имам относно тези психически състояния и разстройства, затова я окаражавам да се говори за тях, тъй като когато не знаем достатъчно за тях, не можем да помогнем на хората, които имат истинска нужда от помощ. Майка ми, никой около мен не знаеш точно какво се случва. Може би си мисли, че не тотално съм изперкала. Поне аз така си мисля, защото не можех на никой да опиша какво се случва с мен и никой не ми даваше обяснение. Майка ми впоследствие ме заведе на невролог, което не е добър ход в такива моменти. Наистина завеждате децата си или познатите, или се самозаведете вие при психолог. Не психиатър, който ви изпише директно лекарства, ами психолог, който първо да даде наистина добро заключение с това през какво преминавате и каква е вашата диагноза и след това да ви каже дали може да се третира само чрез психотерапия или е нужно и медикаментозно лечение. Тогава вече прибягвайте към психиатър и невролог. Но аз бях заведена на невролог, който ми каза, че диагнозата ми е прекалено много информация, което ме накара в продължение на още една година да си мисля, че аз изперквам, защото продължава да получавам панически атаки. Но диагнозата ми беше прекалено много информация и аз бях какво? Тогава ми изписа и някакъв много лек антидепресант, който не ми помагаше. Заминах в Англия тогава, паническите атаки се усилиха, получих една огромна, огромна паническа атака по време на полета, точно качвайки се в самолета от София до Лондон, за да се преберем към училището си с две приятелки. Беше ми супер зле, мислех, че ще припадна, след това мислех, че умирам, защото чувството е такова, мисля, че умирате, сърцето ви бие супер бързо, не си чувствате тялото, поне при мен бяха тези симптоми, изброявам ги, не случайно, защото много от вас ми пишат и ме питат, ти имаш ли това, мисля, че съм имал почти всички симптоми, гадеше ми се, повръщаше ми се, мислех, че сънувам, мислех, че Господ ми дава някакъв знак, че самолета ще падне и че аз умирам, сега трябва да предупредя всички. Треперех, не виждах, не чувах, пречерня ми пред очите, почнах да ми пищат ушите, ревеше ми се, крещеше ми се, просто исках да изляза от самолета, исках да изляза от всякъде, никъде не се чувствах в безопасност. Стюардесите опитаха да ме успокоят, даже помня, че самолета беше спрян, ролирахме и бяхме готови за излитане и самолета се приеха да ми изкарат от самолет. Така и да ме изкараха, наснихме в бизнес класа и там пътувах 3 часа, като си мислех, че просто всичко това, което се случва е сън и не може да си го обясня по никакъв начин. Вече когато кацнах, моята предка Теди, тогава много ви благодаря за адекватната реакция, вече се беше позвъняла на майка ми и беше обяснила какво се случва. Майка ми се беше раздробила, не знам, в интернет или беше звъннала на лекар и бяха казали, че аз съм получила паническа атака. Тя ми каза, получила си паническа атака и нали не се притеснява едва ли не, само че аз като разбрах, че това нещо си има наименование, веднага започнах да търса в интернет. Тогава около 3-4 часа пътувах към Брайтън, където ми беше училището и това правех през цялото време в влака, да чета с паническите атаки и за тревожното разстройство и се припознах във всеки един от симптомите, което ме оплаши още повече, защото те бяха описани като нещо, което никога няма да се излекува и става все по-зле и по-зле и просто не може да водите нормален начин на живот. От сега ви казвам напълно, лечимо е паническото разстройство, депресията и тревожните състояния. Те не случайно се казват разстройства и състояния. Те не са болести, които трябва да се лекуват до живот. Това са състояния, т.е. преминават и могат да бъдат излекувани. След като много се наплаших, паническите атаки се засилиха, спрях да ям, отслабнах с около 9 кг, страшно рязко за 2 седмици, защото почнах да губя апетит, спрях да излизам, ставаше ми лошо навсякъде, започнах да свързвам паническите атаки с всякакъв вид транспорт и също така затворени пространства, така че започнах да развивам и клаустрофобия, също така и агрофобия, което е да излизаш навън на отворени пространства. Общо взето развих няколко вида фобии от различни места, защото на всяко място, което ходех, получавах паническа атака и съответно си мислех, че мястото е виновно и че то предизвиква паническата атака. И ето съвет номер 2 или който и да е номер, не мястото предизвиква паническата ви атака, тя е в вас. Не можете да се скриете от нея. Няма такова място, което да я предизвиква. Местата не са причината, може наистина, отивайки на едно място, да получите симптоми на паническа атака, тъй като мозъкът ви го асоциира с това травмиращо събитие. Защо? Защото паническата атака е просто един огромен прилив на адреналин в тялото, който ни подготвя да бягаме или да се борим. Казва се flight or fight response. Тоест, например, ако вървим в джунглата и видим тигър, ние ще получим паническа атака. Тоест, прилив на адреналин. Само че ние няма да се стреснем от физическите симптоми, тъй като ще сме твърде взети да се фокусираме върху
истинската опасност, която е тигъра, и тялото ни ще се подготвя за бой, т.е. ще снабди с кръв крайниците ни, ръце и крака, за това чувствате отслабване в тях, тъй като тялото се подготвя да тича, да бяга или да се бие. Сърцето ни ще бие много бързо, изобщо всички тези симптоми на паническа атака са този прилив на адреналин. И тук винаги имаме два избора, да се борим или да бягаме. Само че когато получим паническа атака, тя не случайно се казва атака, защото идва от нищото, или съответно бива предизвикана от място, което ни напомня на нея, тъй като ние сме реагирали по, според мен, естествен начин да се оплашим от това, което чувстваме, защото тези симптоми са изключително стряскащи, когато няма тигър пред нас. Когато аз просто се качвам в самолет, за да се прибера в училище, обаче се чувствам се едно съм заоклена от хиляди тигри, но няма тигър и вие си мислите, че тялото ви не си върши работата както трябва и нещо бъгва, вие умирате, получавате сърдечен пристъп или нещо такова, защото не съответстват симптомите на реалността, в която се намирате. И за всички, които се преценяват, че могат да умрат от паническа атака, не можете да умрете. Това е просто прилив на адреналин. Ще ви кажа нещо, което на мен много, много ми е помагало и е абсолютно истина. Може да проверите в Google, ако искате, това е абсолютната истина. Симптоматиката, физическата симптоматика на една паническа атака е абсолютно идентична с физическата симптоматика. При вълнение, когато това ни предстои някакво приключение или някакво събитие, което много ни вълнува, дори когато ни поднася някакъв подарък или не знам, нещо прекрасно се случва. Тоест при наличие на някакво позитивно събитие, което истински ни радва и вълнува. Симптомите са идентични. Просто мислите в главата ни са абсолютно различни при вълнение съответно и при страх. Но симптомите физически са абсолютно еднакви, затова малко трикче, което може да направите, ако получавате паническа атака или притеснение, е бързо да пренастроите мозъка. Това е ясно по-точно какво случва, ще се остава видео и за него. Когато се страхувате и изпитвате, нали, този адреналин, мислите с така по-чувствителната емоционална или креативна част от мозъка. И за да отключите другата част от мозъка, трябва да вложите някакъв вид логика, нещо логическо и практично като математиката. Затова отборявате от 5 до 1 в обратен ред, 5, 4, 3, 2, 1, за да задействате тази част от мозъка. И след това вече пренастройвате мозъка си и начинът, по който се чувства, се съответно ще се пренастрои, като си казвате: мен сега не ме е страх, аз се вълнувам. Не знам дали точно ме разбирате какво говоря, наистина ще има полезна информация в описанието по-долу, но аз за себе си преди се поправя. Когато съм пътувала, например, на някъде, да кажем отивам на рожден ден на някой, обаче трябва да пътувам с градски транспорт, много ме е страх и започвам така, не мога да дишам, да трепера, да ми се потът ръцете, просто да си излизам от тялото, както, нали, аз си описвам състоянието и симптомите. И много ме страх и съм точно на ръба да сляза от превозното средство или да се разревува или не знам какво да стане, да започна да получавам супер страшна паническа атака. И в този момент просто казвам 5, 4, 3, 2, 1, аз се вълнувам да отида на този рожден ден, не нямам търпение. И изведнъж така започва да намаляват тези мисли и напрежението и започвам да усещам наистина еуфория. Всъщност аз усещам едно и също нещо, просто пренастройвам мозъка си да вижда нещата по различен начин. О, колко много информация, не знам дали ще мога да поверя в едно видео и не знам вие дали ще я разберете. Но да се върнем на моята история. След тази паническа атака в Англия, след рязко стомило отслабване, ми предписък Ксанакс, аз съм била малка за всички, които питат. Бях на 15 или на 16 години. Тази невроложка, позната на майка ми, ми предписа Ксанакс нелегално. Нашите ми го пратиха и аз почнах да го пия по схема, която просто ми беше препоръчена. Не знам какво пиех, не знам защо го пиех, но знам, че е тежък. Антидепресант ли е, какво, не знам, лекарство. Лекарството е тежко и изобщо не е едно от хубавите такива успокоителни антидепресанти, даже се изписва с специална такава жълта или каква беше, зелена рецепта. Пих го дълго време, не ми помагаше, симптоми се ми се влушаваха все повече и повече. И ето пример, че дори да имате най-силното лекарство, няма да ви помогне, ако вие не си помогнете. За да излекувате депресия, тревожно разстройство, всякакъв вид психическо разстройство, особено когато е много задълбочено като моето, трябва да комбинирате няколко вида лечение, ако се наложи медикаментозно, но със сигурност трябва да има поведенческа терапия, което значи да правите неща на практика, да опознавате себе си, да опознавате състоянието, да опознавате паническата атака. Както ви обяснявам какво всъщност е паническата атака и симптоматиката и този адреналин, този прилив на енергия, колко всъщност симптомите са сходни, да не кажа идентични с състоянието на човек, когато се вълнува, това е опознаване на врага, да го наречем, опознаване на състоянието, обличавайки го и разобличайки го напълно, за да видите, че няма от какво да ви е страх, вие не може да умрете.
Не може да си загубите ума. Не можете да поудете. Това са невъзможни неща. От прилив на адреналин никой не е умрял и никой не е поудял. Няма как да изперкате. Просто всичко, което ви се случва по време на паническа атака, е толкова извън нормалната пропорция, тъй като е подхранено от този адреналин, че всичко, което си мислите, вие го удвоявате, утроявате, умножавате в главата ви и изглежда толкова страшно и толкова реално. Всяка мисъл, която си помислите тогава, вие просто безрезервно и вярвате, затова си мислите, че поудявате. Моята последна паническа атака, която и отключи един процес на израстване и истинска работа върху себе си и върху това състояние, беше тази, за която ви разказвам в това видео, която просто дойде от нищото. Тогава според мен я получих, защото бях твърде натоварена и пренатоварена с задачи. Дойде от нищото и просто в един момент получих паническа атака и си мислих, че аз се намирам на улица и всяка улица е свързана с улица и аз никъде не съм в безопасност. Аз всъщност живея в един голям лабиринт и е такива някакви абсолютно шашеви неща, които сега спомняки си даже не мога да се асоциирам. Айде, де. Не мога да се асоциирам с мислите си човека, който съм била, за да си ги мисля тези неща. Но това, което съм била, не съм аз. Това не е моята същност, защото тогава, когато преминавате през нещо такова, вие си казвате, Боже, аз съм луд, аз се побърквам, аз съм куку, аз никой няма да се оправя. Това не сте вие, това сте вие под влиянието на много адреналин, на много опънати нерви и на много изтощение на организма ви и психиката ви. Това не е истинското ви аз. Тогава просто ударих зверското дъно, хора. Тогава не ми беше страх от градски транспорт или от самолет, или от хода в мол, или дохода на открито място. Тогава беше страх от всичко, беше ме страх от самата мен, защото такива безумни мисли в това да ме е страх от улици и така нататък. Нямаше място, което да се чувствам добре. Беше ми отнет и мъничкото комфорт, който имах. Тогава се бях изолирала до такава степен, че само вкъщи ми беше комфортно и в определени видове транспорт или в определени видове кола, но когато само някой специфичен шофьор шофира, просто когато сте в такова състояние, ако сте преминавали, знаете за какво говоря. Добре ви в такива моменти, обстоятелства, които вие сте си решили, че ви е добре, това всичко е иллюзия и глупост. Носих си лекарства навсякъде с мене, капки на багвали, доли, какво ли още не, защото нали, трябва да си окажа първа помощ. И общо взето живея в едно постоянно състояние на напрежение, което докара до тази свърхолуда паническа атака. Но след нея настъпи най-ужасният период от живота ми. Сигурно се чуете защо го казвам с усмивка, защото се благодаря на всички богове, които съществуват и на съдбата, че ми поднесе този ужасяващ момент от живота си. Искрено съм благодарна за тази кулминация и връх на паническото ми разстройство, защото тогава нещата бяха толкова сериозни, че ме лишиха от безопасност. Никъде не се намирах в безопасност, дори в собственост и тяло, вкъщи, на върха на планината, ако щете, в която и да е стая да се бях скрила, дори да бях при доктор или при някой друг. Аз бях в опасност навсякъде и постоянно получавах паническа атака, постоянно имах натрапчиви мисли. Бях просто зле, нон-стоп, не може да спя, не може да ям, нищо може да правя. Но това е супер, тъй като най-после, след 10 години страдам от панически атаки и паническо разстройство, се усмелих да погледна паниката и симптомите очи в очи. Нямаше къде да бягам повече. Трябваше да ги изживявам, искам, не искам, тъй като те бяха там 24/7. Само че нещо, което тогава научих малко насилствено, е, че паническа атака не е място. Тревожността и тревожните пристъпи, обсесивните негативни мисли, те не са предизвикани от някой, от нещо. Те са си с вас вътре. Колкото и да бягате, колкото и да се криете, колкото и ритуали да правите и да пускате ключа на лампата или там каквото правите, колкото и да се опитвате да мислите лоши мисли, няма как да спрете мисъл. Няма как. Не се борете срещу мисълта и не се борете срещу състоянието си. Затова и не харесвам този израз fight or flight, т.е. да бягаме или да се борим. Нито едно от двете. Нито бягате, нито се борите. Просто не правите нищо. И сега ще ви обясня. Бях прочел преди година една книга, ще оставя линка към нея, тя обаче е само на английски. Има и блог, който е безплатен, но книгата се плаща. Прекрасна книга, която аз обаче ви преразказвам в някои изречения. В книгата е един човек, който е страдал около 10 години с паническо разстройство, депресия, панически атаки. Много сериозно, така като мен, и развила и социална фобия, социална тревожност от говорене пред публика, говорене по телефон или дори говорене с хора. Непознати въобще и му е пълната палитра от състояния, както аз. Докато един ден не си е казал, писна ми от лекарства, писна ми от психотерапия, писна ми от спорт, медитация, здравословно хранене и всякакви такива неща. Просто тези неща и тази постоянна борба да се оправя ме натоварва повече, отколкото да ме лекува. Аз ще се излекувам сам, като ще оставя тялото ми само да се възстанови и аз не правя нищо. И така се възстановя. Когато страдате от такова състояние,
каквото и да е било от тези, които изборих, вие искате да сте добре. Нормална човешка реакция. Тялото ви иска да се чувства добре, емоционално искате да се чувствате добре, т.е. четете, разпитвате, ровите се за лекарства, за методи, за всякакви алтернативи и за това магическо лекарство, което всеки търси, което мигновенно ще ви изликува без никакви усилия от ваша страна, то ще ви изликува и вие ще сте добре. Няма такова нещо. Няма такова нещо, което ще ви изликува. Спорта, между другото, и доброто хранене в по-леки такива случаи, които не са така задълбочени като моя и човека, който описах, просто защото моя и неговия случай варират от толкова много години и са едно неликувано паническо отстройство, една неликувана депресия, която вече е дала своите така откати на чисто биохимично ниво и има някои връзки в мозък, които така са разкъсани и трябва да се лекуват медикаментозно. В някои по-леки случаи, не така тежки, може да се справи само с спорт и с релаксация и с медитация. Като казвам медитация, нямам предвид всяка сутрин да ставате да медитирате или всяка вечер. Имам предвид просто да се научите да наблюдавате симптоматиката, изкарвате напрежението и адреналина чрез спорт. Може да си помогнете, но ако случаят ви е по-сериозен и изобщо какъвто да ви е случая, начинът по който ще се справите е просто да не правите нищо. И това е така, защото когато минавате през някакъв такъв период, тъй като постоянно търсите методи за справяне, тялото ви е не само натоварено от симптомите на вече съществуващото състояние, но вие го натоварвате още повече, като вкарвате нон-стоп някакъв стрес в желанието си да се оправите, защото цялата тази информация, цялото това търсене, купуване на нови неща и практикуване на нови методи ви натоварва допълнително. Просто това е толкова много психическа и физическа енергия, която вкарвате, че просто си нямате на представа. Влушавате се вместо да си помагате. Автора на книгата много добре описва нещата, като казва, че това е една раничка, която всеки човек с паническо разстройство носи, в която има валидол, капки на бах, слушалки с любимата песен, най-близката болница, номерът на психиатър или номер на някой човек, който ви успокоява. Всички такива методи за справяне, методи с които си помагате. Чаша вино дори. Моите бяха валидола, чашата вино, най-близкият изход от сграда или място в къщи. Именно когато бях лишена от това безопасно място, си казах, не, това няма да продължава така. Писна ми, най-после ще започна да практикувам нещо, което каза за вашия човека в книгата. Ще спра да се боря, изхвърлям всички лекарства, забранявам си да слушам музика, забранявам си да излизам от ситуация, колкото и да ми е зле, ще ми е зле, да ще се пукам от зле. Сигурно се чудите как така си прочел книгата преди една година, но никога не си започна да практикуваш нещата. И защото когато ножа не опре до кокала, кой започва да се грижи за себе си? Защото винаги имах безопасното място вкъщи. И когато имах избор да отида някъде, винаги може да кажа, не, няма да хода, страх ме, ще си остана вкъщи, аз съм безопасна. Аз печеля паническа атака, ха-ха, нека ти, ще изляда, когато аз съм готова. Само, че никога няма да съм готова, просто трябва да започнете да излизате. Никога, ама никога няма да се излекувате, просто седейки вкъщи, четяйки някакви неща, мислейки си, че по този начин се лекувате, ще се лекувате на практика. И първото нещо, което трябва да направите, е да започнете да взимате страха на симптомите или от симптомите, защото симптомите ви се тряскат. Вие бягате от тях, вие не искате да ви се случват. За да ви се вземе страха от тях, трябва да ги срещнете. Трябва да се срещате с тях очи в очи. Да, трябва да правите нещо, от което най-много ви е страх, да ви е лошо. Малко странно, да. За да ви е добре, трябва да ви е първо зле. Наистина, за да се оправите, трябва първо да страдате. Ама яко! Това е абсолютната реалност. Това е поведенческата терапия, психотерапията, exposure therapy, както там знаете термина. Просто психотерапията е малко така по-галантна, затова и ви препоръчвам да намерите добър психотерапевт. Аз ще оставя данните на моята психотерапевтка, с която работя от 6 години и тя е просто прекрасен професионалист и страхотен човек. Всеки психотерапевт ще ви посъветва да започнете малко по малко да се изправите срещу страховете си. Ако ви е страх да пътувате с автобус, ще първо качете се... Не, първо ще отидете до спирката, защото и това ще предизвиква страх. Отидете до спирката и не правете нищо. Просто наблюдавайте състоянието. И когато нали, вече не можете повече, се правете вкъщи. След това ще отидете до спирката и след това се опитате да се качите в автобуса. Като ви стане лошо вътре в автобуса, слезте на първата спирка и така пробайте пак и пак и пак. По този начин обаче, според мен, не се справяте с проблема и не го срещате очи в очи, защото продължавате да бягате от него. Просто се запознавате с него за колкото време на вас ви е угодно. Ще ми е лошо за една спирка, не мога повече слизам. Не, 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 влизате и ви е лошо до края.
отивате там, където трябва да отидете. И колкото и да ви е лошо, вие седите в лошото, чувствате го това лошо, плавате с него, както искате, така си го представете. Научили сте мозъка ви за толкова много време, колкото и време да страдате от това, дори 10 години, както аз страдах. Имаше неща, на които аз съм научила себе си и мозъка си, които просто бяха факти. Беше факт, че пътувам ли със самолет, мен ми е зле, всеки божи път няма излекуване. Мога само да взимам валидол и само постоянно съм с слушалки и да се треса и да чакам полета да свърши по-бързо. Не, глупости. В момента обожавам да лета. Ама като ви казвам, че обожавам, нямам търпение за следващата ми екскурзия. Само и само за да се кача в самолет, обожавам да лета. Без слушалки, без лекарства. Аз не притежавам лекарства, не носа със себе си лекарства. Не ми трябва да слушам музика, не ми трябва да се изолирам от реалността. Аз съм вътре в реалността, усещам я. И заобичах полетите, защото се качих на самолета в Англия и беше супер зле, беше ми зле, но не ми пукаше. За първи път не се опитвах да избягам, за първи път не се опитвах да понечкам лекарство, не се опитвах да си сложа слушалките. Ставаше ми лошо и аз си казвах, окей, нека това да бъде. За да се спределя с паническата атака и състоянието на тревожност, трябва да прекарвам време с него, трябва да сме заедно, колкото се може по-често, колкото по-често ми става лошо, толкова по-добре, защото така ми се дават все повече и повече шансове да препрограмирам съзнанието си. А как препрограмирате мозъка и съзнанието си, като правите различни неща? Тоест не отивайте на автобусната спирка и да седите там и когато ви е неугодно вече да си ходите, отидете на автобусната спирка и се качете в автобуса и попътувайте някои спирки. Само че не слизайте, когато ви стане лошо. Слезте, когато трябва да слезете. Кажете си, качвам се на спирка 1 и ще сляза на спирка 3 или 4. Когато я кажете тази спирка, се качвате и искате, не искате, вие пътувате до тази спирка. Когато влезете в автобуса и когато се затворят вратите пред вас и вие вече започнете да получавате паническа атака, вместо да започнете да правите каквото там правите, да треперите, да се обръщате, да се оглеждате, да се приближавате по-близко до вратата, да си сложите слушалките, да звъннете на някой близък човек, дори да започнете така да си регулирате дишането, всичко това би дало знак на мозъка ви. Това всичко, което чувствам, тази паника и тревожност, тя е лоша. Аз трябва да започна да се доближавам до вратата, защото аз трябва да избягам от това. Това ме наранява, това е опасно. Трябва да звъна някой да ме спаси. Аз съм в опасност. Не, ще се държите все едно, нищо не се случва. Аз знам, ще правите нещо, което не искате съзнателно да правите, защото вие просто искате да сте добре. Разбирам ви, прекрасно ви разбирам. Но няма да станат нещата с бягство. Няма да се оправите, ако звъннете на този приятел. Няма да се оправите, ако започнете да си регулирате дишането спокойно. Няма да издъхнете, няма да се задушите. Просто започнете да променяте поведението си към тези симптоми. Качвайте се в този проклет автобус или излизайте навънка. Правете това, което ви е страх. И знаете, че ще чувствате страх, но това е добре. Страхът в този случай не е лошо. Вие искате да го чувствате. Защото ако не го предизвиквате и не го чувствате, няма как да препрограмирате мозъка си, че трябва да започне да реагира по различен начин на тези симптоми. Колкото по-често се срещате с страха и колкото по-упорити сте и правите нещо консистентно всеки ден да се предизвиквате по няколко пъти, ако трябва, толкова по-бързо препрограмирате мозъка си и толкова по-бързо започвате да се лекувате. И то да се лекувате качествено, да правите промени, които ще останат за много дълго време. Затова за всички, които питат как съм се оправила, ето така се оправих. Да, бях и на медикаментозно лечение, т.е. пиех лекарства, лек антидепресант приемах, защото просто се налагаше със сигурност промени на биохимично ниво. Преди бях толкова срещу лекарства, но сега ви съветвам да се доверявате на професионалисти. Ще оставя информация за моя психиатър, който е един от най-добрите в България. Наистина човека знае какво прави. Няма да ви предпише някакви експериментални лекарства, няма да ви предпише нещо тежко, върху което да се пристрастите. Знае много добре как да диагностицира и какъв е правилният медикамент, който да ви даде, ако имате нужда, защото повтарям, някои състояния могат да бъдат лекувани само чрез поведенческа терапия, било то диктувана от психотерапевт или от вас самите. Защото всичко това, което ви казвам за страха, това е психотерапия, това е поведенческата терапия. Да се изправя срещу страха и малко по малко да си взимате страха от него. Защото страха от страха е най-лошото нещо, което можете да чувствате. Ако нещо ще си вземете от това видео е да направите днес, в момента, колкото се може по-скоро, нещо, което ви стряска. Направете го, обаче излезете без лекарствата си. И го направете, както ви казах да го направите. Не бягайте от него, стойте в състоянието, усетете го. Всичко, което се случва, е просто един прилив на адреналин. Това е просто една енергия, която преминава през тялото ви.
И колкото повече се тъпчете с лекарства, и колкото повече слизате от този автобус, вие прекратявате този процес на тази енергия, която просто иска да излезе. Това е аутлет и по този начин излиза. Оставете я да излезе от вас. Тя много бързо ще се изсипе и ще изчезне. Колкото повече я потискате, колкото повече я възпирате, тя толкова повече расте във вас. Ето тук още някои полезни неща мога да ви кажа. Паническата атаки, тревожните разстройства, обсесивно-компулсивното разстройство. Ако ще ме питате какви си ще неща, ще има в описанието полезни информации и описание на всяко едно от тях. Не мога да ви диагностицирам за това, нали, ако ме питате, аз получавам това и това и това. Това ли е състоянието? Прочетете линковете. Там те ще ви бъдат полезни. Всички тези състояния всъщност винаги произлизат от депресията. Тоест, ако изведнъж сте започнали да получавате панически атаки, не е било е така от нищото. В някакъв определен период от време и то продължителен, вие всъщност сте били депресирани за нещо. Били сте в някаква летаргия, в някаква депресия, на която не обръщате внимание. Не я лекувате, не обръщате внимание на себе си и на чувствата си и на сигналите, които ви дава тялото чрез тази депресия. И тъй като я пренабрегвате, тялото си казва, ма ти защо не ме чуваш, бе, момиче? Аз се опитам да ти помогна, пратил съм ти една депресия да вземеш, да се вземеш в ръце. И когато не слушате и тялото си вика, виж какво, ти май от дума не разбираш. Що не разбираш от депресия, нати са една паническа атака, да вземеш май да се събуди. И вие като не се събуждате, ами вечно ще се сидите с тези панически атаки. Пробуждането според мен, което е една паническа атака, иска да ви каже и да се промените. И моята промяна след 10 години е просто да започна да бъда себе си. Това е един съвет, който мога да ви дам и който според мен е много често срещан при хора, които страдат от такива състояния, да се попитате дали живеете по начин, по който истински искате да живеете. Започнете дори от най-малкото нещо. При мен беше дори прическата ми, дългата коса с бретон. Много съм хубава, ама бала, само че това ми беше някакси насадено от малка, от майка ми, да бъда с такава прическа. И започна да се оглеждам в неща, които правя, неща, които мисля, убеждения, които имам за себе си и за живота и си казвам, ама всичко това не съм аз. Аз не се харесвам с тази коса. Аз се харесвам и с тази къста коса. Който каквото иска да говори, това е моята прическа. Затова отивам и се постригвам. Започвам да правя нещата на практика и да променям себе си. Ама чакайте, аз не искам по този начин да снимам видеята си. Снимам ги, защото някой така ми е казал или така се очаква от мен. Или се държа по един си какъв си начин, защото така ми е било казано от тези, кой си да се държа. Не, искам да се държа както аз искам. Искам да се обличам както аз искам. Искам да уча, да работя и да правя това, което аз искам. Не това, което мама и тата са ми казали, което обществото са ми казали или което ми е насадено от както съм се родила, че трябва да правя. Наистина, огледайте се дори в най-малкия детайл. Дали вие сте го избрали, дали вие сте взели решение да бъдете каквито сте и да правите това, което искате да правите. И започвайте да правите промени, защото нещата са така. Мисъл, емоция, т.е. чувство, поведение. Трябва да имаме баланс с тези три неща. Мислите, когато са негативни и тревожни, могат да предизвикат истинска физическа емоция. Т.е. едни тъжни мисли могат да ни накарат да плачем. Едни страшни мисли могат да ни накарат да се страхуваме, както тревожните мисли могат да предизвикат състояние на тревожност и паническа атака. Защото това е емоция. Когато започнем да плачем или когато започне да ни е страх, ние започваме да реагираме. Т.е. тези реакции и действия, третата последна стъпка. Спрямо емоциите, които чувстваме, ние реагираме. Т.е. когато плачем, се опитваме да спрем да плачем или продължаваме да си плачем или взимаме кърпичка да си избършим сълзите, когато ни е страх, започваме да бягаме или да се бием срещу страх. Така върви поредността. Но когато сте в едно състояние на депресия или тревожност, тези неща се синхронизират по погрешния начин. Т.е. мислите ви са нон-стоп тревожни и съответно предизвиквате едни тревожни и страхови емоции и реагирате в абсолютен баланс с тях. Т.е. бягате, криете се, страхувате се. На физическо ниво правите неща, които отговарят на този страх и вие целите ставате един страх или една депресия. Или пък още по-лошо, което беше при мен, мисълта ми е, повтарям си някакви позитивни мисли. Аз съм добре, аз съм добре. Не, аз знам, че трябва да се кача в автобуса и да стискам, нали, зали, четох в книгата, както някой от вас ще кажат. Аз знам, че сега не трябва да си взимам лекарства, аз знам, че сега трябва да издържа в автобус. Мислите ви окей, те са логични, само че емоцията не отговаря, защото мозъкът е отдавна научен, че вие в това място трябва да ви е страх, в автобуса трябва да ви е страх. И какво се получава? Вие влизате в автобуса някакви супер нахъсани, обаче емоциите, вие започвате да изпитвате страх. Или така, или каквото е там. И мислите ви сега не съответстват с емоциите ви. И трябва нещо да е балансирано. Единството нещо, което в случая може да балансирате, е емоцията с действието. Т.е. ще реагирате емоционално и ще се задействате емоционално, като ще избягате. Ще си кажете, нали,
Да, хубаво мислих и ще неща, обаче трябва да се чувствам страх, т.е. трябва да реагирам на този страх, трябва да изляза. Не, за жалост в едно така по-сериозно състояние не може да промените първа мисъл. Трябва да почнете да промените действията. Защото действията, какво ще променят първо, ще променят начинът ви на мислене. И той ще промени емоциите. Защото влизате в автобуса, оплашени сте или сте нахъсани, започвате да чувствате страх. Това е нещо, което няма да се променя доста време. Емоциите ще са едни и същи. Супер, много ще ви сте. Много ще ви зле. Обаче единственото нещо, което може да промените, е да не реагирате на страха, да промените поведението. И когато промените поведението, вие ще почнете да мислите по различен начин, съответно ще започнете да се чувствате по различен начин. Затова, моля ви, вземете две неща от това ви. Не бягайте от страха. Не бягайте от страха, не бягайте от тъгата дори, не бягайте от каквато идея, емоция. Не може да промените емоциите. Ето така изведнъж. Затова mindfulness, този вид медитация, осъзната медитация, учи хората нещо много хубаво, а именно това да наблюдават, да са просто един страничен наблюдател. Вие не можете да промените мисъл, не можете да промените емоция, можете само да я наблюдавате отдалеч. Затова се научете да наблюдавате състоянието, за да можете да се възстановите. Бъдете един наблюдател, бъдете смели, нищо няма да ви се случи лошо, само хубави неща ви предстоят, ако наистина приемате нещата на сериозно, че състоянието ви е по-тежко и имате нужда от подкрепата на психиатър или психолог. Моля ви, свържете се с някой, първо, за да ви диагностицира, и второ, за да ви помогне по адекватния начин, който трябва да се помогне на вас. Мен през всичките тези 10 години много пъти бях окуражавана от моята наистина прекрасна психотерапевтка, на която трябваше да се доверя много по-рано, и тя ми казва, че ти си депресирана или ти имаш нужда от лекарство, много леко лекарство, но трябва да го включим, за да можеш да възстановиш много по-бързо. И аз се не я слушах, защото си мислех, че лекарството ще ме направи човек, който не съм. А всъщност в момента съм се променила толкова много не заради лекарство, защото лекарство успокояват тялото и притъпяват малко емоциите. Например, емоцията не ескалира толкова много или сърцето ви не бие чак толкова бързо. Мислите остават същите. Никое лекарство не може да промени мисълта. И никое лекарство не може да ви накара да реагирате в ситуация по различен начин. Затова има толкова много хора, които пият антидепресанти и си казват, ама на мен този антидепресант не ми действа. Ама аз го пия от 2 години и не ми действа. Всъщност едно адекватно лечение продължава около 6 месеца за пълно възстановяване. Ако не можете да се възстановите в този период от време с каквото и лекарство, явно причината е във вас, защото вие си седите вкъщи и пак се криете, пак не излизате, пак не се качвате на този автобус. И си мисля, че лекарството ще ви оправи. Как ще ви оправи? Какво ще стане? След една седмица ще се събудите и изведнъж всичките ви навици и всичките мисли и връзки, които сте създали в мозъка ви, те ще са пренастроени. Не, това ще стане с действието ви, с поведенческата терапия, която отново можете да си приложите сами още от сега. Надявам се това видео да било полезно. Имам още много информация, но не мисля, че ви е нужна. Нещо, което трябва да знаете, е това, което ви казах. Не се страхувайте от симптомите. Отидете, атакувайте. Даже не възприемайте нещата като атакуване. Не се борете. Пани страх не са ви враг. Всъщност всичко води до тук, да се сприятелите с паническата атака. И тя стане ваша приятелка. Препоръчвам ви книгата на Ванеса Винонова, но отново една книга няма да ви излекува. Ще се излекувате сами вие. Никое лекарство, нищо няма да ви излекува. Вие сами ще се излекувате, като просто започнете да се доближавате до вашата паника, до вашата депресия и започнете да се вслушвате в нея. И да седите и да не я гоните. Кажете и остани, нека, да, нека. Ужасна си, чувствам те ужасно, но ще те остава да пребиваваш. Явно искаш да си тук. Такова желание говоря, искайки се да ме разберете правилно и се надявам поне един от вас да ме разбере правилно и да отиде и да приложи метода, който аз прилагам. Вече не ми се налага да го прилагам, тъй като съм мисля, че възстановена на 100%, нали, да чукам на дърво. Даже няма нужда да чукам на дърво, тъй като толкова много съм израснала в тази насока и толкова добре съм опознала себе си, тялото си, начинът, по който реагирам. А защо и кога се появява страха и му знам всичките номера и трикове. Съм сигурна, че мога да предотврата появата му и дори пак да се появи не ме е страх. Не ми пука особено много, защото не е нищо страшно и вече знам как се справя с него адекватно. Но най-важното, познавам себе си достатъчно, че да не повтарям същите грешки и да не преживея този страх и този ужас, така да го наречем отново. Затова също така и опознавайте себе си и замислете се дали правите това, което правите в момента или изглеждате по начин, по който изглеждате, или сте човека, с който сте, защото искате да сте това и да правите тези неща. Замислете се наистина. Много често вървим по пътя на другите, без да го осъзнаваме. Мислете, опознавайте себе си, опознавайте емоциите си, каквито и да са те. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, много ще се радвам да го харесате. Аз си го харесах. И се гордея с себе си, че го направих това видео. И се гордея с всички вас, които вземат по нещо от това видео. Не само ще си вземат, ами ще го приложат на практика. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегрещам ви и до скоро!